колко е важно наистина да си поставите реални цели за това, което можете да постигнете в залата. Помням си, когато бях малък, гледах един филм Командо и в него главният герой беше Арнолд Шварценегер. Още от тогава си викам, аз ако започна да тренирам горе-долу, бих искал да поддържам подобна форма. Представете си само колко съм бил тъп. Защо ви казвам това нещо с филма? Ами защото сега, заради социални мрежи, филми и така нататък, гледайки такива хора, ние си представяме съвсем различни трансформации и когато те не се получат, чудиме защо това нещо не е така и си мислиме, че дефектът е в нас. Просто в момента се сравняваме с хора от цял свят, които имат генетика 1 на милион. Ако искате да видите някоя по-реална трансформация, аз качвам такива, така че със сигурност може да видите такива тук в този профил. Също така може да погледнете някоя реална трансформация на хората, които са треньори и качват такива в България, като Калоян Славов. Той качва доста трансформации и доколкото знаме състезател, бе като цяло пича е доста напред. Други хора, за които се сещам в момента, са Стани Николов от Aesthetic by Science, които определено трябва да си сменят името. Здрави, силни, смели и млади. Ус!